Здравейте на всички! Днес играя Майнкрафт комиците и не е имало такова нещо. Виж сега. Които се оказа, че били баскетболисти. И аз отвърнах. Да, човече, твой компютър има толкова памет, колкото моя. Когато е изключен. Какво? Да, ето тук имам готови лист да ядем. Тук имам рецепта за вкусни домашни бисквитки. А пак тук имам рецепта за печено пиле, много вкусно. Тук имам кейк, торта. Тук па имам сготвена сьонга и много сготвена вкусна риба. Сега ще прибавя един нов деликатес. Спагети с лайна. И моркови с гнила плът. С гнила плът. Не морков с морков. С гнила плът. Е така. Можем да направим неловък съюз, временно създаден с името на общото величие. Е така. Ти, аз и трети съотворник, който ни допълва, но не ни се пречка. Ние ще го командваме напълно. Съгласен съм. Ръкостискане? Е така. Морков с гнила плът. Много вкусен деликатес. Е го новия. И аз бях вашия готвач, който вече е готвач 20 години. И добре. И това беше от нея. Довиждане.